Какво става, майна? Аз съм човека тайна. Майка смета ти е готишен, точно на мен попадна. Ама тайна не защото пазя тайната до гроба, ами точно защото тайни да пазя никак не мога. За Бога откровено много мисля аз да бъда, да знае всички тайни, не никак лесна присъда. По принуда съм принуден, живота ми да е труден. Тайните държат ме буден, без всяк чувствам се загубен. Дай ми ушенце, нека ти шепна тайни да кажа, за да олекна. Нека разсвършва мъката вечна, толкова знам, че чак ще те стресна. Да се върнем на въпроса, тайните ти ще изпроса, срещу теб ще ги насоча, даже с пръст ще те посоча. Често чувам израза, ти ли им каза бе тапанар? Не разбирам как не виждат, леко падам си клюкар. Ама още ми споделят, явно още си ме биват. И сама ми каза мила, че си му изневерила. Но до тук бях, хайде стига, слагам точка, слагам край. Вместо аз да те издавам, по-добре ти си признай. Дай ми ушенце, нека ти шепна тайни да кажа, за да олекна. Нека да свършва мъката вечна, толкова знам, че чак ще те стресна. Скър, скър, скър.